Стефани Равначка и Виктория Владимирова ще разкажат тракало по тракало. Тракало по тракало, къде си пътувал? По шопорданско поле. Що работят шопорданци? Остри кола шилеха. Защо са им тия остри кола? Да надеват бабини ръти. Къде са бабини ръти? Отидеха в гората. Къде е гората? Изсеча секирата. Къде е секирата? У коваче. Къде е коваче? Скри се в машината. Къде е машината? Кацна я петел. Къде е петел? Изеде го лисицата. Къде е лисицата? Скри се от дупката. Къде е дупката? Изгоре я огине. Къде е огине? Стане на пепел. Къде е пепел? Духна един ветър, па го разнесе и баба Ерина посадила лук и приказката е до тук.